Добро утро! Това са първите за деня новини по света и у нас. Аз съм Боряна Черканова. Природният газ от днес ще поскъпне. С колко предстои да разберем. Решението ще бъде взето на закрито заседание на Комисията за енергийно и водно регулиране. Държавната компания Булгаргаз настоява синьото гориво да се увеличи с 17% до 350 лева за мегават час. Първоначално от дружеството бяха поискали увеличението да е с 6 на 100. От началото на миналата година цената на природния газ се увеличила с над 1000%. Само за последната година ръстът е 5 пъти. КЕВР няма да променя цената на парното и топлата вода до януари до година. България е започнала преговори с руската компания «Газпром». Това стана ясно от думите на служебния министър на енергетиката Росен Христов в предаването още от деня. По думите му, освен за количества, се преговаря и за цена и начин на плащане. Междувременно енергийното ведомство се готви да отпусне нов заем на «Булгаргаз», защото компанията трябва да плати над 1 милиард и 300 милиона лева до 20 септември на своите доставчици, но не разполага с нужната сума. Тук не говорим просто за доставки на газ, но също и за условия на плащане в рамките на европейските ограничения. Говорим за цена, говорим за срокове. За момента не мога да споделям много детайли от тези разговори и преговори, тъй като, както всички знаете, клаузите на договора са конфиденциални. И снощи граждани отново протестираха пред сградата на президентството с искания за оставката на служебния министър на енергетиката Росен Христов. Те настояват и за гаранции от служебния кабинет, че няма да сключва нов договор с Газпром за доставки на газ. Протестът е подкрепен от инициативата Газ With Me и е организиран от активистите на гражданското движение БОЕЦ. Гражданите скандираха срещу президента Румен Радев, против руския държавен глава Владимир Путин и всички зависимости от Русия. Към новите случаи на коронавирус за последното денонощие у нас, те са 777. Положителни са 13,8% от направените 5635 теста според единния информационен портал. В болница са приети 813 души, като 52 от тях са в интензивни отделения. През изминалото денонощие са починали 3 души. Поставените дози ваксина през вчерашния ден са 1309. Европа отбеляза рекордно високи цени на електроенергията за цялата си история. Средната месечна цена на електроенергията на Стария континент през август тази година е най-високата в историята. Рекордът за юли е бил счупен в Италия, Франция, Германия и Великобритания, като италианският пазар е първият, на който средната месечна спот цена е надхвърлила 500 евро за мегават час. Освен това, цената на едро на електроенергията с доставка за следващата година във Франция и Германия през миналата седмица е надхвърлила 1000 евро за мегават час. Този скок в цените на електроенергията е свързан с силното увеличение на цените на газа през последните дни. Гражданите на Сърбия и Косово днес могат свободно да преминават през границата между двете държави. След години напрежение, в събота Прищина и Белград се договориха на пропускателните пунктове пътуващите да представят само лични карти. До сега Сърбия изискваше допълнителни документи от гражданите на Косово, а Прищина възнамеряваше от днес да въведе входно-изходни документи. От днес обаче в Косово влиза изискването за смяна на сръбските регистрационни номера на превозните средства. Косовските сърби заплашиха с протести. Още новини ще намерите на сайта ни bntnews.bg. Какво ще бъде времето, ще разберем след секунди от Тодор Беров. Следващата емисия по света и у нас е в 8.